The boss wants to see you in person. Къде е Джеро? Джеро го няма. Бизнесите ми трябва спешно. Искам да ви представя Трифонов от инспектората. Назначих пълна проверка на отдела. Идват избори с някакъв политически имунитет. Не ми казва, че ще се кандидатира за депутат. Само Джаро мога да ги изсере тия война. Предлагам ти да не предприемаш нищо. Имаме досието. На анонимния свидетел. Всичко е вътре. Пробвай. Ще ти хареса. Трябва да дойдеш с мен. Не смей дърпай! Моли се на грешния бог. Зори да е оставил при тебе. Как изглежда? Средна ръски с финалка са. Особени белези. Има татуировка на рамото. Чакай. Отваряй. Къде е? От два дни не си вдига телефона. Тя прибира ли се изобщо? Спокойно, прибира се. Ти кога я видя за последна? Преди... два дена. И ми викаш спокойно? Да, може да е при някой приятел. Ма ти дори не знаеш къде е. И се седиш спокойно в скапания кабинет. Хайде намери я, поне веднъж да има полза от тая твоя работа. И като я намериш, идва да живее при мен. На теб явно не ти остава време да се грижиш. Не е ли по-добре ти да дойдеш да живееш при нея? Аз вече съм направила своя избор.
Изборът ми е окончателен. Зорница е достатъчно голяма, за да реши сама къде иска да живее. От бялото ли ти причерня? А не, бе. Само си спомням, че някакъв го пребиха навън и целя беше в кръв и после повръщах. Ти какво си сънувала, бе? О, това е за пране. Това ще се прецака в пералнята. Майната ще си купя нова. Епа, в този хотел май много добре ви плащат. Абе, аз е... Ти нищо не ми каза за мотористчето от морето. Мартин ли? Мотористче. Чувал съм, че когато се раждаме, подписваме договор за времетраене с ония горе. За съжаление, никой от нас не знае срока на личния си договор. Жалко за Цвета. Казах ти да крутуваш. И сега да не вземеш да правиш глупости. От 89-та година гледам такива истории като твоята. Не завършва добре при такова упорство. Съветвам да започнеш на чисто. Да се покриеш някъде извън страната. Те ми гарантира, че тя ще е в безопасност. Нали не мислиш, че това е първото дуло, което виждам от толкова близо? Първо я скъсаха на изпитите. Сега пък не се прибира с дни вкъщи. Откакто с майка ѝ се разделихме, нещо му става на това дете. Може пак да отишва на морето. Ти пък откъде знаеш, че е била на море? Видях и там с една приятелка. Не може да намерим тази приятелка. Сигурно знае къде е Зори. Ще я намери. Иво. Добре. Всеки ме тегли към себе си. Кажи ми с 2-3 заглавия как ще стане депутат. Заглавия. Заглавията няма да променят общественото мнение. Списал? Ако в момента се проведе социологическо проучване, рейтингът ти ще... Рейтингът се купува. Кажи ми как ще задействаш в твоята част от машината. Предлагам да започнеш поредица от благотворителни акции. Браво. Държавата държи в колапс онкоболниците. Това ти ли си го писал? И не беше случайно. Правилно. Като няма държава, има Тоджаров. Нуждаят се от апаратура за образна диагностика. Съжалявам, братле. Не знам какво друго кажа.
Не се обвинявай. Ти се грижиш добре за нея. Другото само Господ решава. Като твой Господ беше решил това да е сина, ти така ли ще замислиш? Господ наказва онези, които най-много обича. Какво прави сега с Джаро? Ще го накажа. Добре, ти намери най-шумната болница, аз ще свърша останалото. Апарат за брахитерапия и линеен ускорител, нали така? Точно. Какво пак? Какво пак съм направил, докато кротко си седе вкъщи? Цвета Андонова е намерена мъртва в дома си. Прочетах. Ужасно. Сигурно вече сте изпратили съболезнователна телеграма на Иво Андонов. Так му ще го направя. Къде е Попов? Как така е пропуснал лично да ме обвини, докато съм под домашен арест? Едва ли домашния арест ви е вързал толкова здраво ръцете? Няма значение, че колата на Андонов беше взривена, докато бяхте в ареста. Се, взривове, убийства. Може си говорим нещо по-романтично. Работим по версията, че сте свързан с смъртта на Цвета Андонова. Те и преди са ме обвинявали в убийство, но съдът е мислил другояче. Споя. Пак ще се видим. Ако някой ви каже, че съм се разхождал из бургаското летище юли месец с перука и с раница на гърба, да знаете, че съм бил аз. Елате пак. А и за кулите близнаци, 2001 година, пак бях аз. Съжалявам за майките. Събираш куклите и ги приготвиш за Боровец. Искам само най-доброто, без никакъв брак. Специални гости. Много специални. Нямаш проблем. Какво показа първия оглед? Счупена подезична кост. Значи удушаване? Да. На лице са травматични увреждане в областта на външните полови органи, влагалищен отток и една разкъсно-контузна рана на аналната лигавица. Някой потърси ли? Не още. Може ли да видим татуировката? Да. Са ми необходими снимки. Да, разбира се.
Искам се да говорим за нещо. За тебе. Скучна тема. По принцип да, ама след като гръмна бомбата предварително ме предупреди за майка ми, за да ми става интересно. Знам, че Джаро е извадил близнаците. И... ти предлагам да работиш за мене. Не е толкова просто да напусна Джаро. Не е толкова сложно. Какво ще получа в замяна? Дълъг живот. Трябва ми време да си помисля. Офертата няма да важи много дълго. Съжалявам за майка ти. И аз съжалявам за старец. Тони Обир. Не знаех, че ти е баща. Грубо поведение спрямо задържаните, изпускане на нервите, алкохол по време на работа. Какво още? А, да. Нецензурен език. Това тук са все жалби срещу покойния ви колега Нешев. Разбирам. Понеже няма за какво да се хванете, проверката ви ударила на камък, посягате на паметта на колега, загинал по време на изпълнение на служебните си задължения. Грешите, Киров. В отдела ви цари анархия. Имаме данни и за един от младите ви колеги, Тодоров. Езикът му съвсем не подхожда на служебното му положение. И какво искате? Откъде получихте информация, че размяната ще стане точно там? Сигурно се сещате, че това е част от работата ни. Много добре съм запознат с служебната ви характеристика. Тогава? Кой точно ви даде информация, че сделката ще стане на морето, Киров? Изглежда тук всички имате склонност да нарушавате забраните. Забранено да се пуши в закрити помещения. Аз не пуша. Тази е за Нешев. Свободен сте. Да влезе следващият ви колега. Слушам. Делта АД, Корпус Систем ОД, Евроджи Корпорейшн и още 12 фирми с различна дейност и едно общо нещо. Всички те изкарват милиони от данъчни измами и техният гръб в НАП сте вие. Доста широк гръб има за канцеларски плъх той. Не просто канцеларски плъх, а директор в отдел противодействие и борба с данъчно-осигурителните измами. Нямам представа за какво говорите. Сериозно ли, бе? Имам такава папка за всяка фирма. За всяка година, откакто се назначен. Въпросът е има ли съдия в България, който да игнорира стотици страници доказателства заради вашата честна дума. Какво искате? Утре организирам семинар на Боровец. Предупреди жена си, че няма да се прибираш. Заповядай. Експертизата на Пато Анатона. Случаят се оказа доста по-запретен, отколкото очаквахме. Знаете ли вече името на момичето? Не. Няма документи за самоличност. Криминалистите още обработват отпечатъци. Всъщност, единственият отличителен белег е тази татуировка на гърба й. Татуировката, да. Няма човек с такава татуировка, обявен за издирване на страната. Проверете района около езерото. Разпитайте всички възможни свидетели. Вижте и мотели наоколо, заведения, бензиностанции и всичко. Това не е ли случай за отдел убийство?
Струва ми се, че зад това изнасилване стои нещо друго. Докъде стигнахте с майката на Иво Андонов? И по трите версии нищо ново. Турците са мъртви, историята смазня за цикли. А Джаро се държа изключително нагло. Наблегнете на Джаро. Свободни сте. И какво ще правим на Боровец? Грандиозно събитие, миличка. Мис България Туризъм Уърлд 2012. Всичко съм уредил, фотосесии, стаи, басейни. Всичко. Ало? Какво става? Върви ли новата работа? Върви. Бачкането в плоча, поне компанията е приятна. Мислях си, ако си свободен, да се видим да пием по нещо някъде. Еми, става, брат, принципно, ама ще имам едно парти в планината до вечер. Аре, ако искаш, утре ще ти извънна. Ще се разберем. Добре. Айде, чао. Окей, айде, чао. Има ли нещо през последните седмици, което да ви е направило впечатление? Съмнителни хора, скандали? Не, нищо различно. Беше доста пусто последните дни. Виждали ли сте това момиче? Да се е регистрирало? Само или с някой друг? Или в кафенето? Нищо не ми говори това лице. Не съм физиономист, но не е като да са минали хиляди момичета през последните дни. Благодаря. Мога ли да ви помоля да ми направите разпечатка на всички регистрирали се през последния месец? Окей. Okay. Марто, как си? Здрасти, да те закарам. Мерси, ама съм съвсем наблизо. Как е тая твоята приятелка от морето? Как е беше името? Зори ли? Добре е. И добре си те спомня. Искате ли тази вечер да мръднем някъде? До вечера не можем, май ще ходим към планината. Да я поздравиш? Непременно. Хай. Трябва да разберем как това цвете е цъфнало точно там. Тези студия за татуиране трябва да имат каталози или поне да правят досията на клиентите си, нали? Най-малкото знаят какво са татуирали и какво не. Особено когато е толкова голям. Ще ги обиколем тогава. Бела Димитрова Стоянова, Димитрина Цонова Йорданова, Стевка Христоскова Бонева. Били са в стая 105 на мотела. Трябва да летят за Антверпен. Имали са резервиран билети, но не са се явили в деня на полета. Проверете тези имена. Тодоров, ти се займи с студията за татуиране. Познай кого видях току-що. Кой? Марто Моториста. Верно. Да, пращате поздрави. Значи ме е запомнил. И ми пуснаха страшна оферта за парти на Боровец. Марто там ли ще? Не, но ще има други яки пичове. Не, че не ми се идва, Да, няма да те убеждавам, но сега започва най-веселото. В нашите съвсем ще изперкат. Ти хем искаш да се отървеш от тази драма, с вашите хем хич не ти стиска. Ти си луда. Луда и без гадже от месец. И трябва да се ходи по партите. А така като те гледам, и ти си лягаш само с вашите, а? Добре, само трябва да минем да вземем някои неща през нас. Yes. Какво искаш?
Просто да видя как си. Добре съм. Знам какво ти е. Когато... Когато Саша умря. И на мен не ми се говореше с майсти. И за това дойде да си поговорим. Имаш ли нужда от нещо? Да. Още едно. Ближе. Изчакаме тук и сега ще се върнем. Окей. Така, добре ли? Да. Дейн, звездичките достатъчни ли си? Искам само тази вечер да се представите добре, защото комисията е много взискателна. Нали? Кукли? Айде, плувайте при другите леви. Що не пуцам бурката малко и вие? Само след теб, Космар. Хайде, бе. Е, виж на патетата им липсват още две. Тако ще направят отбора по-синхронно на ястребец. Ние сме индивидуални състезателки. Отивам да си взема едно малко. Искаш ли? Много ясно. Аз искам да я видя само по уиски. Току-що двамата предредиха на опашката, Космиче. Аре, аз тръгвам и ви умнат. Да, сър. Косъм, какво е положението? Реден павилион. Събрал съм елитни отряд и две нови екстравърджи. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Седете. Това е Стевчето. Стевка Христоскова Бонева. Да, да. Колко деца имате? Едно. Тя ни едничка. Познавате ли я? Намерена е в езерото. Всяка информация, свързана с нея, ще ни бъде от полза. Не, за първ път те виждам. Боже, горкото дете. А вашето дете има ли задграничен паспорт? Не. То ние нямаме пък тя. Сеща ли се за някой от вашето обкръжение? Колега, приятел, роднина, който има достъп до личната ви информация. Каква е информация? Лична карта, всякакви документи. Не, няма такива. Аз имам само добри приятели. Ще проверим. Може и вие да се изненадате. Напоследък често работим по случаи с продадени лични данни. Лесно ги проследяваме. Я чакай малко. Искаш да кажеш, че аз мога да продам личните данни на детето си ли? Ще ви помоля да си говорим на вие. Седнете. Какво работите, господин? Шофьор съм. Карам маршрутка. Маршрутка? Да. Стигат ли ви парите?
Ама, чакайте малко! Вие ме обвинявате, че мога да продам данните на детето си, така ли? Никой не ви обвинява в момента за нищо. За сега. Както виждате от снимките, случай е доста сериозен. Сериозен случай? Ми работете сериозно, бе! Кво се занимавате тук с мене? Довиждане. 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 Буре ли виждам? Идваха от полицията. И при теб ли? Няма се обикали ли по адрес? Разпитваха ме за смъртта на Цвета. Ужасно. Рискован от Джаров. Нали знаеш какво ще стане, ако някой свърже смъртта и с теб? Правиш защитата неефективна, разбрахме се да крутуваш. Параноична си. Забравил си да внимаваш Джаров. И ако не си го припомниш, търси си друг адвокат. Леле, майко, какви си тия? Това е журито на конкурса. Бега да ги посрещаш. Баш ли? Има пати цирка, братле. Това цирк ще ни докара 50-60 минути. Аз проверих другите две имена. И? Бела Димитрова Стоянова е учителкът покровник. А Димитрина Цонева-Ерданова е починала преди 5 години, на 78. Значи сме на прав път. Продадени са му личности. Остава да разберем кой е купувача. Сигурно се чудите защо сте тук. Тук сте за да се погрижите за бъдещето си. Националната агенция по приходите съвместно с икономическа полиция започва масирани проверки. Вие сте едни от първите в списъците. Нали не греша? Да. Да. Така. Агросистем АД. Ваше е, нали съм Уилов? Фиктивни доставки на селскостопанска техника от Полша. Опитвате се да стопите ДДС. За сега успешно, но не сте незабележими. Същото правите и с D&I, регистриран в Пловдив, и с Зенит АД в Стара Загора. Що се отнася до вас, Керезов, две от бившите си фирми сте ги прехвърлили на социално слабите Иван Стоянов и Даниел Петров. Тези мастити бизнесмени са поели фирмите ви, след като вие сте ги движили в изрядно състояние първите месеци след регистрацията, за заблуда на противника. Позната схема. След това започвате да играете с фалшиви фактури. Фактура шоп, както му казваме ние. Лошото е, че двете фирми са под доставчици на Крек 98, която в момента е отправила искане към НАП
за данъчен кредит. Нашите ревизори ще трябва да проверят абсолютно всичко по веригата, а началото на веригата е ясна. Вие, Керезов. И това с известни усилия може да бъде доказано. Що се отнася до вас, господа? Айде, няма нужда, приятел. Ние сме наясно тук с нещата. Представителите на НАП, които бяха така любезни да присъстват на нашето събрание, по една щастлива случайност са и шефове на отдели към дирекция противодействие и борба с данъчно-осигурителните измами. Всеки от вас ще може да разчита на тяхната дискретност и добро отношение, ако преди това ми отчете 50% от печалбата си. Счетоводителят ще оформи допълнителната документация. А, Сиптър, бе! Колега, седни! Няма да сядам, бе! Какви отчитания, какви проценти ще ви дам на вас, бе! Ще ви ебва българските работи. Ще ми правите цигански номера. Аз сега ще правя нещата само минутка. Зарев, Зория няма. Как ще чакаме, бе? Три дена не е малко време. Активирай колегите. И гледай там да не се разчуе. Чакай малко. Нищо не прави. Нищо не прави. Малката май хареса тук. Зайче. Ще те компенсирам. Колега, яде още три. Ало? Не. В 11 свършвам. Обади се. Непременно. И Роналдо изпуска дуспа. Понякога, но се случват и такива неща. Сядай. Така, радвам се, че те работим заедно. А ние? Какво получаваме за тези 50%? Е, вярно. Убаво да знаем. От мене получавате гаранция, че бизнесът ще продължи да се развива нормално. Във всичките му аспекти. Това не е ли твърде висок процент? Процентите ги определят те. Господин, очевидно има нужда от допълнителна информация. Всички контрагенти на Крейг 98 ще бъдат прегледани още при първата вълна на проверката. Фалшивите фактури се откриват лесно, стига да знаеш къде да ги търсиш. За да избегнеш вълната, ми отчиташ 60% от печалбата си. Нали каза 50? Вече са 60. Как така? Инфлация, докато се офлянкваш. Радвам се, че се разбрахме. Да пием за благоденствието на нашата държава, с която вече сме в един отбор. Здраво. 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 Сега следва веселата част. Не мога да работя, не мога да спя. Имам лоши предчувствия. Спокойно. Зори, добре. Не е добре. Не е добре, миле, когато човек е добре, не напуска дома си. Искаш ли нещо за пиене? Да, вода. Пия само минерална вода.
Аз съм виновна, че Зори избяга. Не. Не си виновна. И коя тази приятелка? Разбра ли? Сега ще проверя. И защо с тази приятелка са все някъде, където няма обхват? Ето пак. Две, три, четири, айде, айде! За държавния бюджет. Какво става? Помисли си за една схема. Каква схема? Клонингите на кредитни карти. Иво, проверил съм всичко. Нали знае, че България се оказа в център на Балканите за производство на бяла пластика? Да го използвам. А ти сериозно? Да, братле, какво има? Инвестираме в печатащо устройство. Правиме картите. Оперираме. Клонинга готов, детска работа. Казвал ли съм ти да мислиш за тия неща? Или изобщо да мислиш? Тия неща ги решавам аз. Ти си гони другите задачи. Мога ли да съм полезен с нещо? Че рефрешмент. Супер, няма да пропуснем. Супер, няма да пропуснем. Айде, местим. Айде, местим. Еба си якото. Оф, престани да повтаряш от 2 часа и ми като ехо. Майко. Ще ми стане лошо. Фара стига. Предния път, освен всички алкохол, беше пушила и някакъв гаден хаш. Затова ти стана зле. Евала бе, козъмче. Не знаеш какво изпускаш. Какъв е той? Спокове от хората на Иво. Добър вечер. Дяволото, което иски.
Я да видим тия кръчета хубавите. Могат ли да скочат долу? Да ми донесат една бутилка бари. Е, сега без компания ще ме оставите. Само 5 минутки и се връщам. Една бутилка пади за 135. Аз се... Какво се задъхал? Моля. Какво моля? Зори набира скоро с още 2 обиколки и ще виж номера на фанелката. Жалко, косъм, че ти ще гледаш от трибуните, а? Добре. А? Виж го е то. Е та чичка, дето лижи микрофона, ме опандизи мене. Това е на Зори Дъртия. Отврат. Той е тъпкач. Какъв тъпкач, бе, косъм? Това е баща и ти само за секс ли мислиш? Какъв е то? Какво става, бе? Пусти ме! Пусти ме! Що сме толкова богати, бе? След нея. С тебе ще се разправям после. Роме! Косъм, какво пак осрава, братле? Имаме проблем с Зори. Какво? Зори, дето избяга. Е. Оказва се, че дъщеря на Попов от Геребоп. Ебаваш ли си ти, бе? Не, бре, то не се ебавам и то път си го забих много яко. Ти знаеш ли за това нещо? Просто ако знаех, нямаше да я пратя на нападжията, не съм олигофрен. Здравко, кога ще се научиш да проверяваш шибаните си курви, бе? Стой тука и нищо не прави. Прима!
Петър, парахме. Какво прави? Ликвидация. Пуснете ме. Антонов, казвай какво правим с малката, защото яко си го натресохме тук, братле. Какво сме си натресли, бе? За пръв път ли ти бяга курва? Само че курвата се оказа дъщерята на шефа на Гелебоб, нали се сещаш? И друг път са бягали при татко, ама не при тоя татко. Просто, какви са тия майчински инстинкти, бе? Антонов, осъзнаваш ли какво направи току-що, братле? Осъзнаваш ли? Поръча дъщерята на комисар Попов. Ти луд ли си? Това повече никога да не съм учил. Никога повече. Какво искаш да ти кажа? А? А ако малката курва тръгне да разказва на баща си как е минала почивката и в планината, какво правим тогава? Питал ли съм тебе, Роса? Не питах ли те какво мислиш? Ами питай ме, не! Питай ме! Иво, не мога да те познава вече, братле. Не мога да те познава вече, братле. Не си ти! Всичко сме правили с тебе двамата. Всичко. Да, работили сме. Да, правили сме глупости. Но никога не сме преминавали някакви морални граници. Никога. Морални граници? Морал? Ясно, гледай, бе. Огледай се, бе! Виждаш ли някъде морал тук, бе? Виждаш ли някъде морал тук, бе? Има ли място тук за морал? А? Морал тук няма. И двете тела са намерени в района на езерото, където беше открито първото момиче. И са горе-долу на същата възраст като нея. И двете са удушени? Да. Това не са битови убийства. Сега журналистите като не подхванат... Не. Мисля, че няма да се стигне до там. Поемате случая. Шефе? Каза. Един човек донесе нещо за теб.